И здравейте, дами и господа, аз съм естествено Сердок 007 и това е първият ми клип, в който ще снимам в Телнет. И да, мога примерно тук да си направя, примерно това е спална. Аз тук съм с много брони. Вижте тук, аз съм пич и имам много силни брони. И така 62 голенки, ама що съм пич и затова. Значи, тук има някакви спалнери за кокошки, прасета, крайкози, крумни. Там някъде имаше едно такова. Его е така. Да, е така. Тук има едно, тук уж за седене беше да си купуваме, защото предишния Телнет го имаше. Ама то пак взе се прива и нищо не стана. Но сега ще пока, значи това е Netherworld, това е PvP World, това е Survival World, т.е. и да, и това е Warp SMS. Сега ще започнем от Warp SMS, като ви покажа всичките SMS, които можете да пратите. Значи, първи SMS е за само модератор, пращате 3 SMS-та 480 на номер 1816 с текст твоето име. Тоест никнейма ти в играта. За SMS админ трябва да пратите 4 SMS 480, значи пак е същия номер 1816 и на текст номер пак същото, никнейма. За креатив се става с едно SMS 2040, но казвам ви, че креатив не е добре, защото не можете да си взимате толкова много неща. В смисъл, като вземете нещо и то веднага се връща в това, или като сложите нещо и не можете да дадете на другите. Примерно, ако искаш да дадеш на някой нещо, вие не можете да го дадете. Естествено, защото има някакъв такъв плагин. На същия номер 1916, пак на такъв. Да, добре. Значи, Full Range Set се взима с едно SMS 480 на текст 1816 с никнейма ви. Full Enchant меч се взима с едно SMS 2040 на текст номер 1916, текст МК Телнет. Така, спаунер се взима с едно SMS 2040 с текст същото МК Телнет и с на номер 1916. Enchant Apple се взима, т.е. легендарките, с текст номер 2040, текст МКЛНет, там какво беше, и номер 1916, Enchantable-ките, но ясно, че са 32 и това не е добре, защото можете да си ги вземете всяко време. Така, сега продължавам, като отивам на Warp Survival. Значи, Warp Survival е нещо най-якото. Тук от началото все още вече са го бъгнали от всякъде. Това е моят Ender Chest. Разбира се, защото съм голям пич. И да, и вижте тук колко е грифен от всякъде, но вие като тръгнете нататък ще видите, че не е такова. Добре, продължаваме. Това е за Warp Survival, не ме кеф много. Спам. Да. Добре, значи, къде продължаваме с Warp PvP, на което трябва да покажа много неща, защото съм пич и съм най-силният тук. Значи, това е почти най-силният. Значи, тук си взимате бързина, сколько се си. Значи, тук си енчантвате книгите, ето, тъй на първи левел и там до 10 и след това на 30 лева. Значи, тук имате такива неща, в които да слагате там неща, си ги обработвате и там такива глупости. Тук е работната ви маса, тук е ваши пичката маса. Тук имате едно разстояние. Извинете, дами и господа, вие сте много добри приятели. Ще я кажа нещо друго, ама не искам да се изразя по този грозен начин. Да, и тук дето пока може да си хвърлят тайните неща, кога ще скачи някой приятел. Разбира се, ви трябва да се скриче. Ама аз нали съм пичи, да. Тук гледайте сега край, прасета и такива неща се спамват и гледайте сега коста.
Оп. И скачвате лелите. И да, тук са ендърчествите. Ще сложа IP на сървъра и Skype за връзка. След тази линия, червената вълна, сте вече в PvP зоната. Това е PvP сървър. Значи тук можете да се оцелявате колкото си искате. И да. Значи продължаваме нататък с кое беше. Тоест не няма да го покажам. Сега учим на Warp Event. Значи в момента тук има евент. Брат ми е Беркекан Оюда. За да играе, да му гледате клипчета, просто напишете в YouTube Dangerful. Знам, че не трябва да го рекламирам, но ще го направя, защото е много добър брат. Той ме е стигнал всичкото и такива неща. Той е започнал всичкото. Той ми даваше парите, той ми купуваше нещата, той ми печелеше нещата, защото той много добре съби на PvP. И да, това е моят брат. Беркекано Юда, разбира се, той пич. Беркекано Юда сега вече е ютубър. Не е голям пич, защото ми е брат. Вече за 50 път сигурно го казвам, дами и господа. 100%. Извинете за това. Малко тъпо се получи. Да, разбира се, че сега има евент. Е така протича един евент в Телнет, разбира се, дами и господа. Как не се сетих? Няма. Така. Продължаваме с тъпите неща. Не са тъпи, но просто не обичам да говоря пред всички зрители, дори които не ме познават. И да. Това беше от мен, дано съм ви харесал. Пишете коментари, ако искате, ако не съм забравил, примерно IP на сервера или нещо такова съм забравил да кача. И дано да ме направят ютубър, стискайте палци. Довиждане.